Здравейте, приятели! Казах ви вчера, че имам 4 приятели и си пиша само с един от 4-мата, който се казва Марио. Но за съжаление той нито един път не ми е дошъл на гости, нито да ме види как съм, нито какво правя. На днешно време вече няма от тези истинските приятели, както е имало едно време. Ето защо ме яд ужасно много, че нямам наистина истински приятели и нито пък нямам истинска приятелка, която да ме обича независимо от всичко, че не работя и съм безработен. Но знаете ли какво искам най-много? Да работя и да изкарвам пари и да докажа на всички, че съм способен и че съм много упорит и че не съм мързелив, защото на днешно време за някои момичета, за някои жени, ако не работи някой момче или мъж в очите и ти си един мързеливец, един нехрани майко и не знам си какво още там за в нейните представи, в нейните очи. Но аз ви казвам, че нито съм мързелив, нито пък съм от онези, които не обичат да не работят. Напротив, аз съм упорит човек и искам да се боря за своята мечта в живота си. Но сега това няма значение. По-важното е, че искам наистина да имам истински приятели и искам приятелка, която да ме обича такъв какъвто съм и да ме уважава, цени и обича. Това е, приятели.